Как протича една финансова консултация за как да разпределя личния си бюджет? Започва с това, че ти трябва да определиш трите основни направления на един семейен бюджет. Първото и най-важното, това са жизнените разходи. Второто място са спестяванията, защото е много важно да спестяваш всеки един момент, независимо какъв е твой доход. А третото направление, най-общо казано, са разходите за кеф. Обаче, какво правиме най-често? Ние винаги си плащаме жизнените разходи. После си правиме кефа и накрая, каквото стане, го спестяваме. Какво ще стане, ако спестяването го преместиш на първо място? Кое ще пострада? Парите за кеф. Обаче, когато станеш на 70 години, ще можеш да си купиш кисело мляко и ще можеш да отидеш на тази екскурзия, да не си отишъл на 30. Това не ми звучи като щастлив живот. Знаеш ли, аз съм в момента на 30 години и си мисля, дали ще доживея до 70? Ако не спестяваш, много малко вероятно е да живееш.